При сензитивната параноя на предварително абнормен терен започва да се развива все повече свойствената за тези личности сензитивност. Непреднамереното случайно поведение и изказвания на околните се приемат от клиента като имащи отношение към него, т.е. той е предмет на едно особено внимание с неблагонамерени цели. Макар и да не се стига до разгърнати персекуторни налудности, недружелюбното, ироничното или провокационно поведение на околните го преследва навсякъде. Но за разлика от експанзивната форма, тези личности се отличават с едно по-пасивно поведение, т.е. те не пишат изложения, не водят съдебни дела и така нататък, както при експанзивната форма на параноя, а по-скоро са склонни да се затварят в себе си. И своите болестни преживявания те споделят само единствено с най-близките си хора.